И здравейте хора, аз съм Стоката да си днес ще играем пънчбоксинг. Не знам как се играе, но както и да е. Умри, бе! Какво направи, бе? Това ма смаза. О! Изправихме се! Време е да го размажем! О! Дано да не станеш. О! Това ли беше, бе? Плеер. Как ще сме плеер, бе? Стоката да бе. Националити Америка. Сура България. Така да не знам кога ще е първият ни официален двубой. О, кариерата. Ето, почваме кариера. Ето хора, първият епизод започваме кариера. Играем... срещу същия. Ние все... Това е Това е първият матч. Да видим, ще спечелим ли. Раунд 1. Умре! Доч. Какво направи ти, бе? Не. Приве. О! Умри, бе. О! Бих го! Бих го първият раунд. Втори раунд. Доближи се до него, пич. Аперкът. Айде, бе. Умри, бе. О, ще го бия. О! Айде. Няма да ставаш, бе. Падай, бе. Това заболяма както и да е. Това никакво значение няма, хора. Това ма би. Мисля, че ме би. Раунд 3. Файт. Стига, бе. Rage Punch!
Умри, бе! И не му се умира. Давид, ти нормален ли си, бе? Умри, бе! Дано да не станеш. 3, 4, 5, 6. Давай! Нокаут! Първия ли нокаут? Първия ни нокаут! Първия ни нокаут! Първия ни нокаут, хора! Yes! На второ място сме. Адам Кан. Много е силен. Но, сега ще се върна, хора, един момент. Хора, върнах се. Време е за втория матч. Ще снимам по 3 мача на епизод или по 2. Този сега е малко по-добър. Аз го пръскам. Ще си пазя пауъра за втория рунд. Боже. Това направо ще да ме хилаш. Добре. В момента е пред загуба от стоката. Едно. Лежи на земята. Не може да се изправи. Победа за стоката, да веси отново. Победа за нас, хора. Стига, бе. Много добре. 2 поредни победи с нокаут. И вече сме първи. Клипчето е 9 минути, хора. Но ще има още едно клипче, точно след това. Ще видите на игра, но това е от този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. Аз бях